Съдът в Охрид показа кадри от охранителна камера от нападението срещу секретаря на българския клуб Цар Борис III Християн Пендиков. Той беше жестоко пребит преди 2 месеца. Какво разкриват кадрите от Охрид, предава кореспондента ни Йовица Пълновски. Добро вечер от Охрид. Без присъствие на Християн Пендиков заради лечение. Продължи делото за нападението му заради това, че се декларира като българин. Обвиняемия за побой не се чувствува виновен и казва, че разбрал престъплението, в което е обвинен. Прокуратурата обаче твърди, че ще докаже вината му. Християн Пендиков застана за първи път ексклюзивно пред камерата на BTV на 14 февруари. От друго заведение, в което бяха мои приятелки, дойдоха 3 човека и почнаха да ме нападат, че съм българин. Само словесно? Само да, с думи. И защо съм се писвал българин, че съм предател. Двама го ударят по главата и тялото, третият само гледа. Това са кадри от охранителната камера от деня, в който бе нападнат Християн. Кой се лицата доправа, трябва да се утвърди. Не те ли е срам да се декларираш като българин? Това бяха думите по адрес на Пендиков преди нападението, а прокурорът ги разкри, като заключи, че престъплението е извършено до мраза. Во никой случай той нема нищо против българският народ и против Бугарива. Илия Спасецки е единственият обвинаем за нападението. Все още работи като учител в училище в Охрид. Основания от Пендиков български клуб в Охрид вече не функционира. Таблото е счупено, а вчера е официално забранен от властите в Северна Македония. Междувременно, друг клуб, Иван Михайлов, Битола, отново беше атакуван. Името на Иван Михайлов вече го няма. В социалните мрежи се появи и мъжът, който го е направил. От македонската полиция потвърдиха за BTV, че вече работят по разкриването на случая.